Здравейте, всички майнкрафтери! Искам първо да кажа честит 24 май на всички българи. Това е един много важен празник за нас и за нашата история. И бъдете горди, че имаме азбука. И да, това е 30 епизод от Hardcraft. И якото е, че нямам гриф. И така. В този епизод, не знам какво ще правим, сигурно ще хора към Warp Miner. Обаче първото нещо, което ще направя е да си оставя тези буклуци, защото не ми трябват. Да си направя кирки, мирки, пирки, такива глупости. Да, така, много ми е разлегавено, не ми обръщайте внимание ако се легавя. Перамята живее по-дълго с кългън. Ето да, казах ви, че съм някаква разлегавена. Така, днеска навсякъде, където и да отида, има някакви абитюренти. Да, поздравявам всички абитюренти да се кефат много и да са живи и здрави. Да, така. Сега към Warp Miner. Така. Да. Храна, не ми трябва. Отзаде почвам да говоря целените. Нямам градинка. Не ми трябва. Ще си направя. Трябват ми сиц. За градинката, защото перанията живее по-дълго с кългън и защото сме еки пичове, отиваме в Warp Miner, където е ден, защото Warp Miner е пич, разбира се. Ой, вали дъжд, перфектно. Днеска валя дъжд. Защото сме яки и аз се умокрих цялата. Точно така валя дъжд. И имаше манифестация, обаче аз не ходих, защото съм ева си пича. Защото просто не исках, беше някакво тъпо и не ходих просто, това е. Искам да кажа успех с матурите, в смисъл те минаха две, но успех, нали, с резултатите, да изкарате много добри резултати. За абитюрентите казах, за празника казах. И общо взето е това, хора, в смисъл да кажа, нали, няма да спирам сега епизода. И както казах, ще качвам по един епизод, защото днеска бях целия ден вънка, от 11 часа съм излезнала. В момента 10:30, аз съм сама в нас, защото нашите са се забутали в някакво заведение там и реших да снимам клип. Аре бе, това Warp Miner, колко купчета, 1000 купчетата, не минаха ли вече? И да, хора, тук вече не може още да си чупи. Защо не може да си чупи, бе? Това Warp Miner почва да ме нерви. Не може да си чупи, те 1000 купчета минаха вече. В смисъл радиус от там 1000 или колко бяха. И в момента има някаква джунгла, където още нищо не мога да видя. Само някакво зелено нещо и... Аре бе, защо не мога да чупа? Тъпо е, разбирате ли? Окей, да е тука. О май гад. Крипър 01. Какво ми става? Запотръгнах в една посока, много съм зле аз. В тази посока ще тръгнеш и си копам. В най-големия печ. Аре, стига бе. Защо не мога да чупа? Дриж, паднах. Ето му се вика Warp Miner. Аре сега, миньори, почваме да копаеме. Защото сме яки пичове и ще копаем отдолу. Кол намерих, ето, това е добро. Макар че... Абе, къв си ти бе, гей.
Аз искам кола, не искам някакъв тъп гравел. Това гравел е най-големия буклук в играта, поне да не падаш, ама то пада и ти става някакво тъпо, гадно, гнусно. Това мисля, че е 30 епизод, не съм много сигурна, казах, че ще го закръгля до 30 епизод тази поредица. Обаче, ще качвам по един епизод на ден, защото за 5 минути ви вадя около 10 гледания, обаче някакво шитаво го качвам по 10 епизода на ден, затова съм решила, че ще качвам само по един. Тук има някаква лава, може да се опържем, ако искате да си направим кебабчета, защото сме яки хора, разбира се. И ще е някакво яко, ако се опържем на лава, защото това е модерно, сега се пържиш на лава, разбира се. Или да падаш в дупки, които някой е скопал, защото това пич е решил така да си изкопа окви и дрънка, брат. Сега да ви кажа, че е странно това, днеска валеше и в Майнкрафт вали, което е супер странно. И в момента дрънкам пълни глупости, затова не ми обръщайте внимание. Да. И епизодите, в смисъл, ако някой му е тъпо да ме гледа как копам, просто по-добре да се разкара от мен да хейтва, макар че нямам никакъв хейт. Имала съм хейт преди, обаче вече нямам. Днеска нека впиш ми заговори Фейса, защото съм баси феймас, разбира се, не иска Фейсбука. Не е много як да ви кажа, обаче за какво ви казвам такива глупости още? О, Айрон! Ей, my love! Чувам зомби. Зомби! И скелет! Аре бе! Баси! И да! Оф, хора! Много ми е тъпо, знаете ли? Това се го изкопах, бе, баси машината, дет съм. Много ми е тъпо да ви кажа, защото това ви интересува, че мен ми е тъпо, разбира се, знам, че ви интересува. И... Оле, аз съм много зле. В момента говоря някакви пълни тъпоти, не ми обръщайте внимание, хора, мили хора, мои приятелища или фенове, ако имам такива. Защото, разбира се, мен ще ми се щупи херката, това не е важното нещо от цялото снимане. Много ми е веселко, не ми обръщайте внимание, че ви плямпам простоти. Просто... Да. Който иска да ми види скина, бе? Кой ти умрел за скина, бе, бате? Бе, бате, аз пак почнах това, бате. Мраза да ми се разваля така мината. Аре, умирай, умирай, ти ще умреш. Бам. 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 Приведе ми си злато и това зелено. Пак му забравих името. Емералд. Аз нямам ли айрон кирка, как можа да си я зарежа? Какво има сега тук? Хукераш, че тук има мина. Добре, има мина, окей. И ми покажи някой копал, за какво трябва да ми се изваля моята мина? Какво намерих? Чакайте сляза. Уау! Аз си намерих равинче. Не съм ли про? Не съм дедно. Аз... моквам, защото дрънкам някакви тъпи неща. Тук има някакви тъпи неща. И крипър, разбира се. Ако няма крипър, за къде без крипъри? То крипърите са всичко в тази игра, какво ви кажа? Да, това мисля да е за този епизод, 9 минути, добре. Ще направя още един, ще го кача 2 епизода днеска и това от мене, чао!